Колко често ти се случва да слагаш маска, за да се впишеш в очакванията на другите? Защото си мислиш, че ако бъдеш напълно себе си, няма да те харесат. Днес ще поговорим точно за това. Защо автентичността е твоята най-голяма сила и как да я върнеш в живота си. Живеем в свят, в който непрекъснато ни казват какви трябва да бъдем: успешни, усмихнати, перфектни. И в опит да отговорим на тези стандарти, започваме да губим собствения си глас. Но истината е, че когато играем чужди роли, изтощаваме енергията си. Автентичността не означава липса на уязвимост. Тя е куражът да кажеш: това съм аз, с моите силни страни и несъвършенства. Когато сваляш маските, се случват три ключови неща. Първо, намираш вътрешен мир, защото тежестта на очакванията пада от плещите ти. Второ, започваш да привличаш хора и ситуации, които резонират с твоята истинска същност. И трето, изграждаш такава стабилност, че никой външен фактор не може лесно да те разклати. Запомни, твоето присъствие е уникално и светът има нужда точно от твоята истинска история, а не от поредното копие. Ти кога за последно направи нещо, само защото ти го искаше? Сподели ми долу в коментарите. Не забравяй да се абонираш за канала и да кликнеш камбанката за още вдъхновяващи видеа. До скоро, приятели! Усмихвайте се и целувки от мен!